Калинка Михайлова облича контощето си и пременена с народна доброджанска носия отива на работа. Това тя ще прави в следващите 6 месеца, веднъж в седмицата. Идеята ми да ходя на работа с носия е от доста време, т.е. преди няколко години. Но така веднъж в седмицата, може би самия пост, който заемам, ми позволява в момента да си осъществя отдавнашната идея. За Калинка не е проблем да осъществи начинанието си, защото от 70-те години на миналия век колекционира български носии от различни етнографски райони. Роклите й са пълни с подарени или закупени елементи на традиционни и автентични български облекла, основно женски. Съселяните й подкрепят начинанието. Много я одобрявам. Понеделник нека да си бъде. Ние забравихме българското. Ние вече с къси поли, с дънки, мънки, всичко. Нека носията да си доди на място, както нашите баби са ходили едно време с поли в усти, сукмани. Много хубаво. Сега, както и с национална носия, е хубаво, нали? Традициите все пак се запазват. Българското от хубаво. От българско по-българско, нали? Също така бих искала да отправя едно послание и към дамите в българския парламент. Поне на 3 март, нека всяка една от тях облече носията, от който регион е. Калинка мечтае да направи превю в парламента. А защо не и в НДК, сред чужденците?